Декларацията гласи следното. Днес, 31 март 2017 година, Комисията за енергийно и водно регулиране шоково ще повиши цената на природния газ за второто полугодие на 2017 година. Това като лавина ще повлече след себе си цените на всички важни за оцеляването на българите стоки и услуги. Доходите на хората не са се увеличили с процента на увеличението на газа, стоките и услугите. Това ще увеличи бедността. Две поредни тримесечия регулаторът изкуствено задържаше цената на природния газ, осигурявайки фалшива представа за устойчивото развитие на страната. Сега това се връща с увеличението от близо 30% на цената на природния газ. Това не се прави на пазарен принцип. Проблемите в енергетиката се задълбочават. След тежкото задлъжняване на държавните фирми в електроенергийния сектор, очевидно техническите фалити застигнаха и газовият сектор. Българската социалистическа партия категорично се противопоставя на непазарно повишаване на цената на природния газ. Призоваваме Комисията по енергийно и водно регулиране да преразгледа това си решение. Настояваме за персонално поемане на отговорност от всички виновни за тази ситуация. Бившият министър на енергетика Теменужка Петкова, изпълнителен директор на БЕХ и бивши изпълнителен директор на Булгаргаз Петю Иванов, както и служебният министър на енергетиката и също бивши изпълнителен директор на Булгаргаз Николай Павлов. Благодаря ви.